Не намерих оригинала нито в службата по вписвания, не намерих оригинала нито в Министерството на земеделието, нито в Столичната община, където отидох да разровя всички папки и да се посъветвам с специалистите в това отношение, тъй като този общински или държавен имот не може да няма следа никъде. Оказва се, че тогава Селскостопанската академия, отново представлявана от професор Светла Бъчварова, Институт по планинско животновъдство и земеделие от град Троян, представляван от Марин Тодоров, директор, и Българското обединение за германски овчарски кучета, БОГОК, представлявано от Камен Литов, е изключило договор за 15 години, уважаеми зрители. Сега ще ви покажа за 15 години. За 15 години. Значи договора от една година премина на 2 години, след това премина на 3, а сега преминава на 15 години, считано от 2008 година. Значи след 15 години, след 2008 година, този договор продължава. Страшното е, че, уважаеми зрители, през това време тук са построени незаконни постройки. Това са кучкарници. Тук са построени и хотел. Вие след малко ще видите. Аз снимах с камера. Никой не можа да ми отговори къде са папките, документите, в които са отразени всички нотариални актове на тази земя. Къде е този прочут договор, който ви показах? Нито е изведен в службата по вписване, нито има дата, нито има официални печати. Просто тримата, както ви казвам, души, Светла Бъчварова като Селскостопанска академия, Институтът по планинско животновъдство от град Троян с неговия шеф и Българското обединение за германски кучета са се събрали, подписали един договор за 15 години. Убийственото е, че наемът на земята е 250 лева. Сега, искам да помоля нашия режисьор. Аз имам вече горчив опит от това, че се ми казват, не каниш другата страна. На крака отидох да поканя господин Литов. Вижте как този човек, който е подписал този договор и който без никакво правно основание, тъй като този договор е нищожен, той е невалиден, без никакво правно основание стои там. На крака исках да го помоля да дойде следващата седмица тук в студиото на Канал 3, за да разговаряме. Нека да чуем и неговата позиция. Това са документи, които съм изнамерила. Казах ви откъде е службата по вписвания, Министерството на земеделието и Столичната община. Нека да видим как го поканих официално. Господин Литов! Господин Литов! Тук са... Господин Литов, къде живее, извинявайте? Чакайте, трябва да чакате отвънка, ще видим. А кажете ми къде живее. Кажете ми къде живее, да аз нещо... Какво нещо? Не влизайте. Някой да влиза във вашата къща. Господин Литов. Господин Литов. Здравейте. Здравейте. Искам да говоря нещо с господин Литов. Вие съпругата ли сте? Искам да го поканя за едно интервю да дойде при мен. Дошла съм на крака тук. Ами, чакам го всеки един момент да дойде, сега ще му звънна. Айде, благодаря ви. Благодаря ви, да. Искам да ви кажа, че господин Литов е шеф на Българската републиканска федерация по кинология и в същото време той е изключил, човека, който е изключил договор с Българската асоциация за германски овчарски кучета. Това са кучкарниците. Това са кучкарниците, да. Чакай, бързо, не мисля да не снима. Да. Искам да го помоля да дойде в студиото едно интервю да направим с него и съм дошла на крака да го помоля. Тук от този вой на кучета, дали ще се чуе? Ами, ще разбирам, аз... Да, това ли е вашата кола? Всичките са мои. Всичките са ваши, да. Не са мои, на федерацията са. Няма значение, Моите е Мерцедеса. А пък другите са на това. Ама той отиде да си сменя нещо по колата, че нещо загубили ключа на секретните му болтове. И в момента говори, както обикновено, няма връзка, но ще се постараем да направим. Само ще помоля, че дъщеря ми ще ходи най-рогарата. Ние тръгваме, ние тръгваме. Сега само искам да ви помоля да се свържа с него, за да го помоля да дойде в студиото, че вие сте съпруга, да му кажете, че искам да дойде в студиото, да поговорим. Естествено, че му предам. Как няма да му предам? Добре, ние ще изчакаме още малко, ако той се обади. Или ако знае къде е Той ще види, че го търся. Той е тук някъде, отиде да му развият болтовете, защото нали ви казах, че са му изгубили това. Ще дойде, няма начин. Добре. Благодаря ви.
Става въпрос за това какъв договор е подписал с Селскостопанската академия. Я кажете кой ме праща първо. Да кажа кой ме праща? Да. Пращаме един договор, който аз имам в себе си, който е подписан между госпожа Светла Бъчварова и между вашата федерация. И много така интересни клаузи има вътре. Аз затова искам с него да говоря, нали, като човек, който... Така че ме праща един договор. Нали, пращаме един договор. И затова искам да го поканя в студиото, да го разговаряме сериозно така. Не тук на улицата. Разбира се. Така че това е молбата ми към него. Ами оставете някакъв ще оставя, разбира се. телефон. Ще оставя моя телефон. Това е трудно да се свържеме с вас. Да, разбира се. Гледате, а това какво е тук, тази постройка? Тази постройка е на някакъв, не го знам какъв е, там на някъде на... Ама това е в същия имот на Селскостопанската академия. Знам, че някакъв го строи такъв кредитен милионер, така ги наричахте едно време. Да. А пък вече на кого е по-нататък, това само с мъже може да говорите. Затова търсим мъже. Аз не се занимавам с нито с кучета. Господин Литов и се оговорите, тогава да снимате. Има ли смисъл сега? Да, с жена. Ела тук от телевизията искат нещо да говорят с тебе. Откъде на къде па Сашо Диков да е мой приятел? Като сме колеги от ВИВ, това значи ли, че ми е приятел? Не знам. Ето, госпожа Михнева е тук. Да, искам да го поканя да дойде на живо в студиото. Няма, аз не мога да им чупа камерата ли в момента? Що ще ни чупи камерата? Тя иска... Жената иска да ви разговаря с тебе, да те покани най-учтиво в студиото. Да дойде в студиото. Аз затова съм дошла на крака да го поканя, не да ми чупи камерата. Не дайте, че камерата е единствена. Не я чупете. Добре. И така, това беше материалът, който излъчих на 19 октомври. Уважаеми зрители, въпреки многократните ми настоявания, господин Литов, когато поканих, така да се каже, на крака, отидох в къщата му, той не се обади. И до ден днешен стои голямата въпросителна пред мен. Как така Българската селскостопанска академия в лицето на бившата и шефка Светла Бъчварова е подписала договор за сумати години срещу един наем от 250 лева. На всичко отгоре този наем, който показах и на камерата, е недействителен. Той нито е изведен, нито има подписи, нито има печати, нито пък можах да го намеря в Министерството на земеделието. Нека сега да помоля нашия оператор да ме свърже с сегашния председател на Селскостопанската академия, доцент Георги Костов, защото аз съм длъжна да го попитам. Разбрах, че след излъчването на този материал, почти всички в Министерството на земеделието са гледали този материал и почти всички са изненадани от факта какви договори е подписвала госпожа професорката Светла Бъчварова по времето, когато тя е била председател на Селскостопанската академия. Става въпрос за 7 декара земя, които благодарение на един хвърчащ договор, още веднъж ви казвам, че е хвърчащ договора, набирайте доцент Георги Костов, към моите колеги се обръщам, благодарение на един хвърчащ договор, който няма никаква правна стойност. Добър вечер, господин Костов. Добър вечер, госпожо Михнева. Добър вечер на вашите зрители. Господин Костов, вие сега сте председател на Селскостопанската академия. След като се излъчи този материал, който се е гледал, така да се каже, под лупа в цялото Министерство на земеделието, тази информация получих лично от кабинета на министъра, вие проявихте ли интерес да извикате този човек Камен Литов, да го попитате какъв е този договор на вашата предишна колежка за тези 250 лева, тези 7 декара? Извикахте ли го? Да, веднага след като гледах с интерес вашето предаване от 19-ти миналия месец, сме изпратили писмо до господин Камен Литов, с което сме го поканили да ни предостави доказателства на какво основание ползва посочения от вас имот. За съжаление, в продължение вече на 2 седмици нямаме отговор от него, както и вие нямате отговор. Аз нямам отговор, вие нямате отговор, доцент Костова. А този хвърчащ документ, този договор, подписан 2008 година между Светла Бъчварова и между Камен Литов, за тези смешни 250 лева,
От 2008 година до 2011 този въпрос не се ли е коментирал в Министерството на земеделието? Това е един страхотен грабеж, съгласете се. Не казвам силна дума. Вие не сезирате ли сега прокуратурата, разследващите органи? Става въпрос за нещо много страшно, господин Костов. Сезирахте ли някого? Да, благодаря ви най-пред. Аз няма да се присъединя към вашите квалификации, защото нямам право да дам такива квалификации. Факт е, че